Ритко, омулявам те, не ми затваря мулета. Ама ти не Ама ти говориш не с мене говориш с много мене, добре, но... говориш като Заклевам луда. та, Като молята, луда. не ми Ама затваря. немо да Ама ми не мога говориш да ми като говориш луд. като луд. Ни ти говоря, Ритко, заклевам се. Е така, Е, какво така, правиш? какво правиш? Нищо, Ритко, заклевам се. Всеки един твой клип, ако го харесвах, с целувки и ти написах дори Ритко е мой. А искаш ли А да искаш ли бъдам да бъда твой? твой? Ама ти нали гледаш? Искам да ми гледаш? Еми аз не Еми гледам аз не гледам на... на... Е, Е, имаш ли такви имаш да ли се такви да си ставиш? ставиш? Да, Слушалки? от ти много Да, се от много слушам се на три слушам на пъти, три пъти, слушам слушам, се. слушам се. Нямаш проблем, бе, любов моя? Не, Не, смета му на сметам хората на тук, хората тук, разбираш? разбираш? Добро, Ритко, Ай, добро. стави! Ай, стави! Стави ли ги? Поставих Ритко, Чакай. кажи. Чакай. Тест, тест. Тест, тест. Патъка. Патъка. Чакай, чакай, извинявай. Ало, ало. А. Добре ли е? Добре ли е? Па добре, Ритко, чакай да го намаля, че ме влушаваш, кажи. Е. Къде живееш в България? В Руси съм, бе, Ритко, имам македонци в моя фейсбук, имам та в инстаграм, имам та навсякъде. И ти не ми Ти не ми пишеш. пишеш. Па ти пише, ама ти ми пращаш някакви дебелаци. Какви дебелаци? Ама, Ритко, много те обичам, ама ти наистина ли ми отговаряш в инстаграм, ти Ама знаеш. чакай, чакай, има много фейк Инстаграм и Фейсбуци, не знам ти къде пишеш. Пак пишеш Елена Георгиева, аз си писах там в Инстаграм. Елена, Па, даже ти а във звънях. Фейсбук как си? Елена Георгиева. Чакай, сега ще проверя, бепчо. Ама няма да ме лъжиш, бе, бепчо. Не. Елена Па ще да Георгиева. накаже Господ, ако лъжиш, виж? Да, Виж? да, да. Ама ова от Ама Радовиш от ми Радовиш излегла. ми излегла. Ще ти излезе една с черна коса, с един черен Имаш, пипер и имаш ли мъж. ме в Имаш ли ме във Фейсбука? Фейсбука? Па нямам тъби, бате. Еми как Еми ще ми как ще пишеш? ми Ама ти пишеш? имаш хиляди фейса, как да те намирам аз, бе, Ритко? Нох, мори. Па да Еми, ти ами ти, гледам ами ти лудка, да си, ти гледам. ами ти казваш Ти и ще ми казваш, ще ми пишеш. пишеш. Ама ти пиша в Инстаграм, бе, Ритко. В Инстаграм ли ми Инстаграм ли пиша? ми пиша? Да. Къде бе? Елена Елена Георгиева. Георгиева. О, ес, Ритко, ес. Е, къде? О, Няма. майко, пак Паритко! Последваш ли ме в Инстаграм? Па да следвам, искам да знам ти какво искаш да ми кажеш. Па чакай, искам да те намеря първо. Майко, мешал съм си да те намеря наистина в ти нищо, тъс програма съм я стигла заради тебе. Няма бе, немой да лъжеш, няма Па така. даже в YouTube-та и изтеглям, следя даже ти ми изпрати там, за да мога да се абонирам за тебе. Аз се абонирах за тебе. Имаш ли Имаш ли WhatsApp? WhatsApp? Имам. Е, ай, напиши Ай, си напиши броя си тук. броя тук. Айди, давай, пиши на моя брой. Ама не, не Ама не, не казвай го казвай така, го така, всички ще ще ти ти писат. ще ти писат. Напиши го тук Напиши го тук доле, доле, в чата, в напиши чата, го. напиши го. Айде, бебо. Айде, бебо. Готово, Ритко? Е, са се Са се позивни, така ползивни, ли? така ли? Ай, сега да виждаме. Е, Абе, добре. ти си много луд, бе, ей! Луд ли Луд съм? ли съм? Много си заклевал съм, За какво майко! съм луд? Какво ти правя? Много ли те кефам? Много, ама ти ония път на ума е досъкът ми затвори. Еми, не говориш нормално с мене, като луда говориш и Ама не изневирах се. говоря ти, тона ми и такъв. Не, не може така. Ти сама ли Нъглед живееш? ти сложи връзка. Ти сама ли Сама ли живееш? живееш? Па сама си живея, бе, бате, имам си апартамент, сама си живея. А на А колко на си? колко си? 25. Колко ми даваш, бе, бате? 25. Диви, бате, молята. А на А на колко си? колко си? На 23, бе, бате. На 23, 23, сестро. сестро. Бате, ес. Ха-ха-ха!
Аз съм... Отивай да изъкаш през прозореца, вари, вари. Аз съм на 20. Знам, без да ми кажеш, знам. Знам би, бъде, знам, ще да съм на 23. А чакай, има ли там македонци в твоя град в България? Има, бате, много има. С български пасоши, а? Всичко, бате, всичко. Има една, дето я подлудяваш. Айде, скъпа, съвличи се, покажи се. Как? Па да се съвлече. Как му казвам? Ами викаш и... Айде се обличи със скъпа, искам да ти се изпразни, а пък тя ти вика, па ти ако ма следва сложиш от стената, аз направо ще умра. Па нека да умра. Много ти са хубави тие. Къде ги направи? Па има много добра маникюристка. Много са хубави. Благодаря ти, Ритко. А ти играеш ли чучек? Много. Ама с мене не можеш. Не си намери майстора, Беритко. Не може с мене. Защо да извадиш повече пари ли? Какво? Да станеш по-известен. Ако играеш човек, ще извада пари. Не е това точно. И зато и си тука, знам. Ритко. Много, много обичам пари. Пате, ти си тука. Македония е България. Да, ама много обичам пари. Аз правя пари, сега аз говоря тук с тебе и от тебе направих 1000 евра. Ти си луд. От тебе направих сега 2000 евра. Виж, заклевам се, виж иконата и пред мене. Казах да но Господа ма срещни с Ритко. И виж, два пъти, обаче първия път Ритко ма... Отхвърли, сега втория път не му отхвърли, Ритко. Ама сега ще те отхвърля. Сега ще те отхвърля. Няма проблем, няма проблем. За което казваш, ще аз тук съм за пари и казваш, ще България е Македония. О, абсолютно е България. Абсолютно е България. Абсолютно. Само, че ви си говорите вашия език, а ни си говорим нашия език. А да ти го начукам в дупката църна. Може да ми го съкне. Може ли да ти го начука? Може. А в путката? Насякъде ви, Ритко. И в устата? И аз на тебе. Не можеш ти на мене, аз на тебе ще ти го начука. В църната. Ти си луд, ненормалник. Ти не знаеш какво да говориш, ма да ти го начука в устата. Като нормална не знаеш да правиш така да говориш. Се правиш се на луда, ма. Абе, да те бъв в устата, бе, педал, виж ти, колко си тъп и прост, бе. Ти не можеш мене да ме виж да ти го начука в зъбите. Да ти ги изправя зъбите, да ти ги изправя. Те таква си. Да те уби Господ, бе, виж се колко си толен. Да ти го начука в зъбите и така да ти ги направя, право да ти бидат. Трябва у нас да дори да те оправи, дето играеш и пичек и накрада да какви зъби, ма да ти го начука в зъбите, да ти го начука. Да ти ги фата, тя фата така устата и така да ти ги чука с хуя, да ти ги чука, да ти ги справа. Колко тъпа българка. Като нормално говоря с нея, казва, че ти си тук за пари, ти си циганин, ти си...